Близо 20 часа продължи операцията по спасяването на туриста, който падна в пропаст под връх Радомир в Беласица. Тръгват надолу, подхлъзват се в, на едно заледено място и пострадалото момче се парзаля надолу около 200 метра и се удря в скали. У нас започна имунизирането с ваксината на AstraZeneca, сред първите на които е поставена и членове на ЦИК. Правителството е осигурило дози за всички желаещи от тях, така че стартира фаза 3, за да може да бъде гарантирано и безопасното протичане на изборния процес. Студ и сняг сковаха Германия. Франция продължава да се бори с наводненията вече седмици наред. Очаквали се и други части от стария континент да бъдат засегнати от лошото време. Здравейте, особените новини по света и у нас. Приключи спасителната акция в планина Беласица. След 18 часа туристът, който падна в пропаст под върха, беше свален и транспортиран в югозападната болница в Петрич. Спасителната операция се оказа много трудна и продължи цялата нощ. Повече за поредния тежък инцидент в планината сега от репортера ни Слави Илиев. Здравей! Здравей! Сигналът за двама бедстващи туристи в подвръх Радомир в Беласица планина е получен вчера около обяд. Планински спасители от Сандански и Благоевград тръгват към мястото, откъдето е подаден сигналът. Късно с нощи спасителите са стигнали на мястото и са открили двамата туристи, като един от тях е бил в много тежко състояние. Какви са причините за инцидента, как са действали спасителите и какво е състоянието на младежа в момента, вижте в репортажа. Заледени участъци, сняг, скали, вятър и минусови температури съпътстват работата на спасителите. Тежки условия, трудни терени, лед беше в отвесни склонове, нощ. Беласица е най-стръмната планина в България. Там няма място, от което може да се излезе лесно. Уникален късмет изкарва момчето и мало е дни. По изключително най-възможно най-трудният терен беше станал инцидента. Те са решили да си направят няколко снимки на изгрева от връх Радомир. След приключване на фотосесията тръгват надолу, подхлъзват се в, на едно заледено място и пострадалото момче се парзаля надолу около 200 метра и се удря в скали. Сигналът подава Димитър Наков, който прави първи опити, за да помогне на пострадалия си спътник. Подхлъзна се и падна момчето. Терена беше, снега беше мек, но имаше един участък, който може би беше по-малко от метър, който беше заледен и се случи точно там. Слязах да го потърся надолу и го намерих. Но хубавото беше, че беше окей. Вече една година ходя, но тук терена е наистина, не съм минал през този терен, беше много тежък, страшно тежък. Заради това още път искам да се поклона и да благодаря на тези хора. Аз съм работил 17 години шофьор на линейка и знам за какво става въпрос. Цела вечер са се изпали момчета. Ни са спали, ни нищо. Вчера поддържах през целия ден връзка с него и целият ден ми казваше, че е добре. Опасенията за счупени крайници бяха отхвърлени след направените рентгенови снимки в болницата. Става въпрос за скъсани коленни връзки, фрактура не виждаме около коляното. От планинската спасителна служба предупредиха, че въпреки топлото време и високите температури, всички туристи трябва да бъдат добре екипирани преди да потеглят за планината. А лошото време и силните ветрове пречат на спасителната операция на връх К2 в Хималаите. Часове след като Атанас Катов беше открит мъртъв в подножието на върха, още трима алпинисти изчезнаха и са в неизвестност – исландец, пакистанец и чилиец. Вчера и днес военни хеликоптери са извършили издирвателни полети на 7000 метра, но са били принудени да се върнат без да открият следи. Спасителите изчакват нов удобен момент, за да продължат търсенето.
Тази сутрин пакистанската армия изпрати два хеликоптера. Полетите на всеки от тях бяха с продължителност 1 час. Бяха направени огледи от всички възможни страни. Те достигнаха до 7000 метра, но заради силния вятър не успяха да продължат изкачването. Спасителите търсят възможни места, където евентуално да са паднали или да се опитват да се върнат. За сега обаче няма следа. Надеждата е малка. Изчаква се нов времеви прозорец. Може би утре ще може да бъде извършен нов полет. Две 19-годишни момичета са пострадали след като вандали са замеряли с камъни влак в района на Пловдивската гара, разпределително съобщиха от БДЖ. Счупено е стъклото на първия вагон. За да се окаже помощ на момичетата, влакът е престоял на гара Крумово до 22.15. Ранените са от Първомай, те са прегледани в болница, няма тежки контузии и са освободени за домашно лечение. И към данните за COVID в България, които днес показват, 493 са положителните резултати за коронавирус. 8,5% от направените общо 5733 теста през изминалото денонощие се оказват положителни. Излекуваните вече са 3 пъти по-малко от новозаразените. В 3 столични болници стартира имунизацията с третата одобрена ваксина в Европейския съюз, тази на AstraZeneca, която снощи бе доставена и у нас. Така бе даден старт на третата фаза от вакцинационния план, която засяга служители в важни за държавата предприятия. Сред тях днес бяха и членове на централната, районните и секционните избирателни комисии. Майя Димитрова с повече информация сега. Добър ден! Здравейте от Александровска болница, където се провежда в момента вакцинация на медици с ваксината на AstraZeneca. В очакване сме на членове на избирателните комисии. Тях обаче още ги няма. По-рано не дойдоха и в Пирогов, както беше обявено. Започна наистина третата фаза от вакцинационния план. Тя обхваща работници от критични за държавата предприятия. Вакцинацията стартира в Пирогов с служители на Булбио. Те отговарят за съхранението и разпределение на ваксините. Имунизации има днес, както разбрахте, в Александровска болница и в Военно-медицинска академия. Да чуем повече. Правителството е осигурило дози за всички желаещи от тях, така че стартира фаза 3, за да може да бъде гарантирано и безопасното протичане на изборния процес. В един флакон има 10 дози по 0,5 мл всяка доза, така че той може да стои на стайна температура до 24 часа, нали така, без да отварям. Да, до 6 часа, ако е отворен. Вчера получихме 28 000 дози от ваксината на AstraZeneca. Ще бъдат поставени всички дози, т.е. няма да се пази втората на този етап, заради достатъчно дългия период между първата и втората. Ваксина днес беше поставена и на хора над 55 години. Благодаря. Информация на Майя Димитрова. Ваксината, разработена от AstraZeneca и Оксфордския университет, може да не защитава срещу леки и средно тежки случаи на южноафриканския вариант на COVID-19. Това предаде Reuters, като цитира изследване, което ще бъде публикувано във вестник Financial Times. Клинично изпитание с участието на повече от 2000 души показва, че ефективността на ваксината на AstraZeneca и Оксфорд е по-слаба срещу южноафриканския вариант на коронавируса. Заедно с британския и бразилския този вариант тревожи най-много учените заради по-бързото си разпространение. Вестник Financial Times, който цитира изследването, подчертава, че участниците са били основно млади и здрави хора, които не са били в болница. Фармацевтичната компания обаче смята, че нейната ваксина помага срещу тежки форми на COVID-19, тъй като антителата са еквивалентни на други ваксини. Оксфордският университет и AstraZeneca са започнали да адаптират ваксината си срещу този вариант, за да може при необходимост тя да е готова за доставка през есента. Междувременно във Франция започна разпределението на ваксината на AstraZeneca. Тя ще бъде поставена първо на здравни работници между 50 и 64 годишна възраст. Очаква се препаратът да достигне по-лесно до болниците, защото условията за съхранение са по-леки в сравнение с ваксината на Pfizer и BioNTech, на която са необходими минус 70 градуса. Ваксината има предимства, защото може да се съхранява в обикновена студена стая, а не в фризер. Това означава, че когато пристигне, може да се държи за известно време в хладилник при температури между 2 и 8 градуса. Вчера първите 196 000 дози от ваксината на AstraZeneca пристигнаха и в Испания. Те са предназначени за хората между 18 и 55 години.
Европа остава в плен на времето. Студ и сняг сковаха Германия, а Франция вече седмица се бори с наводнения. В Париж от няколко дни прелива река Сена, а в град Сент придошлите води заляха улици и домове. Стотици домакинства са евакуирани и няколко града в югозападна Франция временно бяха без ток. Тежка е обстановката и в района на Бордо и Тулуза, където преживяват най-сериозните наводнения от 40 години насам. В Германия отчитат екстремно ниски температури. Сковаващият студ парализира железопътния транспорт в някои германски провинции. В Хамбург придвижването е почти невъзможно. Очаква се сибирската зима да засегне и други части от стария континент. БСП София подреди листите си в 23, 24 и 25 многомандатен избирателен район. Водачи са съответно Христо Проданов, Георги Свиленски и Корнелия Нинова. В решенията на градската конференция е записано, че столичната организация на БСП оценява високо досегашната дейност на президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова и изразява подкрепа за тяхната принципна и последователна политика срещу сегашния модел на управление на страната. Формацията Изправи се БГ на Майя Манолова и отровното трио ще се регистрират за предстоящите избори като коалиция с името Изправи се, мутри вън. Те ще използват регистрация на три партии – ДБГ, Движение 21 и НЕП. Документите за регистрация ще бъдат внесени в ЦИК още следващата седмица. В листите на коалицията ще има само 30% участие на партийно ангажирани хора, а другата част от 70% ще са безпартийни граждани. Приоритетите им ще са повишаване на доходите, преизчисляване на пенсиите, дълбока съдебна реформа, борба с монополите, борба за чиста природа и не на последно място – ревизия на управлението на Бойко Борисов. Вече сме готови с 4000 от подписите, събрани от цялата страна, което е с 1500 повече от необходимия брой. Няма по никакъв начин да подкрепяме правителство на ГЕРБ и на ДПС, нито ще управляваме заедно с ГЕРБ и с ДПС. Коалицията, която ще внесем, е с име Изправи се, мутри вън, което е най-краткото название за повода, поради който сме заедно, най-краткото название, заради което се събраха хората някога миналата година на площада. За липса на паркоместа на хижа Здравец алармираха наши зрители. Мястото е предпочитано от пловдивчани за разходки през почивните дни, а когато има сняг там се събират стотици автомобили, които спират на нерегламентирани места. Освен това, придвижването им е затруднено заради лошото състояние на пътя до хижа Здравец. Повече за този проблем от Владислав Севов, който е на пряката ни линия. Добър ден! Здравейте от любимата за пловдивчани зона за отдих. Алеята между хижа Здравец и местността Копривките наистина в събота и неделя се пренаселват автомобили от двете страни на алеята и възникват много често конфликтни ситуации. Това ни каза Лазар Молов, който има ски база тук. Получават се задръствания, няма къде да се паркира. В същото време по алеята от хижа Здравец до Копривките хората се разхождат. Това е една от най-желаните дестинации за разходка. Проблем е, може би двете общини, които стопанисват парк Родопи, да помислят за малко повече паркинги, да помислят и за алеи за разходка. От община Куклен, в чието землище е тази зона от лесопарк Родопи, смятат, че проблемът с паркирането съществува единствено през няколко по-снежни зимни седмици и се дължи отчасти на хората, които държат да паркират в непосредствена близост до съоръженията или до местата, набелязани за отдих. Да видим какво казаха от общината. Към момента имаме два общински паркинга, които, за съжаление, особено единят изобщо не се ползват, тъй като на хората, да кажем, им е по-лесно да спрат на пътя и да са по-близо до пистата, а не да походят малко по-дълго време пеша. Периодично общината ремонтира пътят, но съоръженията там са устаряли, най-вече ВИК съоръженията. Има и процес, нали, на строителство, в който се прокарват нови, така че не винаги самите дружества успяват, нали, на време. Строителни работи са силно затруднени. Предстои приемането на общ обстройствен план, в който ще бъдат заложени и инфраструктурни промени за тази зона, обещаха от община Куклен.
Благодаря Владислав Севов за липсата на паркоместа на хижа Здравец в Пловдив. Доброволци от Кюстендил настояват за по-силен контрол върху незаконните сметища. Само от един речен участък миналата година са събрали над 1 тон буклук. Тази година заради пороите отново във водите на река Струма има огромно количество пластмаса и битови отпадъци. Миналата пролет, виждайки хиляди отпадъци струпани в реката и край нея, Методи решава спонтанно да започне да чисти. Буклукът обаче се оказва непосилен за сам човек, затова той събира приятели от селото, готови да му помогнат. Най-приятното нещо беше децата, които така се ангажираха, и те идваха с най-голямо желание. Те след това, като видяха селото, буклук го събираха, почнаха леко да правят забележки. Какво намирате най-често? Какво си схвърля най-много? Да... пластмаси, шишета, шампуани, памперси, парфюми, чували, якета, шишета от бира, от сок, обувки, играчки. Хладилници. Докато Методи ни показва мястото, където миналата есен са събрали около 1 тон отпадъци, се натъкваме на нови, донесени от водите на реката. Мене ми идва още от утре да дойде да почнем да чистиме, защото всяка една бутилка спестена на реката, на морето, на океана е... аз не знам каква дума да използвам, е постижение ли, богатство ли, или нещо, което си направил за природата. На какъв малък периметър, на какъв малък участък, за какво става на въпрос? Като изчистиме след една седмица, става същото. Много е голямо изхвърлянето. Методи има и нова цел пред себе си. Да намери източниците на замърсяване в района, както и да убеди хората, че случващото се вреди не само на природата, но и на самите нас. А докато това стане, ще продължава да събира хилядите отпадъци, плуващи из реките в родния му край. Нещо приятно за финал. Карнавалът във Венеция тази година е виртуален. Всяка вечер почитателите на карнавала могат да гледат стриминг в официалните канали, в социалните мрежи и по телевизията. Макар че няма да е наживо, по традиция ще се проведе конкурсът за най-красива карнавална маска и костюм. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни, приятен и спокоен ден. Довиждане!